чета и аз понякога вестници, особено като ги фърлят. Защото и аз като го фърлете го взимаш, нали? Айде рикат. Гледам, защото, нали, то с нов кмета Софиянски. Викам, чакайте ми сега, защото народът, дето се казва, и аз съм, нали, от един от хората на народа. Какво да бъдела първата задача? И гледам тук изследване, и тук изследват. Страшна работа. Се оказва, то същия народ, дето го познавам, той не е друг. Не са сменени хората. Гледам го, значи, на първо място престъпността. Слагат първа задача на Софиянски. Той милиционер ще става, кой ще е дед. На второ място чистотата. Абе, тъкмо сме се свикнали сега да живеем и на мръсно, така да... Безработицата. После, след чистотата, безработица, значи той да ги назначи. След това транспорта, къде ще ходят, къде ще се разхождат, я ги дам. След това, значи, улицата и след това на последно място жилищата.